Хора, в днешното видео ще ви покажа как да си направите ето това. Много готино. Като бъги, стига съм изпускал. Туториал ще е това. Аз ще го разглобявам. А вие през това време може да се абонирате за канала. Да ударите лайк бутона на това видео. И нека да стигнем 12 абоната. След 12 абоната вече ще качваме по 5. Или не. Няма вече втора, трета цел. Нямаме задача да стигнем 12 абоната. Отказваме се от това. Да стигнем 100 абоната. Не 12, а 100. Сега много хора биха казали, че това е невъзможно за такъв малък YouTube канал като мен. Само 10 абонати. Абоната, защото вчера получих още един абонат. Не е толкова възможно с 100 абонати, но всичко е възможно. Първо, не съм разгубил това. Първо ви трябва ето такава част. Тя е главната. Ако нямате, няма къде да се получи. После едно купче. Слагате го ето така. По средата на празното място. После трябва две ето такива части. После, ето така трябва да направите. Двете сини са просто за декорация. Те не са задължителни. И ги слагате ето така. Ако искате. Тези отгоре ги слагате така, на другото прясно пространство. След това, един стол, не е нужно да е жълт, го слагате на купчето. И за сега трябва да се е получило ето така. После взимате, ако имате две такива гуми, за лего гуми, хубаво гледайте да ги поставите. Ето. И сега човечето, разбира се, не е нужно да е това човече, защото е предварително от лего комплект. Лего човечето няма нужда да го показвам как се сглобява, защото би трябвало всички да знаят. И правите го да е седнало. И го слагате. Тези, които не знаят, след може би 1-2 месеца разработвам ще почна да разработвам един доста голям проект, който е да си създам гейминг канал. Да, то никой няма как да знае. Но в този гейминг канал ще качваме на игри. Съжалявам, просто трябваше да вдигна камерата. Ще качваме на игри в сорта Minecraft, FC25. Естествено, докато не дойде FC26, нали? FC Mobile, Golden X, Digging a Whole Game, Counter-Strike. Ще има, между другото, Golden X, сигурно не я знаете, тя е доста стара ретро игричка. Както мина още една доста стара ретро игричка, която е StarCraft. Тя няма нищо общо с Minecraft. Той като една друга игра Age of Empires, само че по-нали така готина в космоса, не е Age of Empires. Сигурно няма как да знаете. Съжалявам за пръст.
Вие се абонирайте за канала. Веднага след като си направя втория канал, който е Alex Gaming, който ще ми е Alex Gaming, не, Сашо Gaming BG. След като сте се абонирали за главния канал, който е Трезорът на Алекс, отивайте да се абонирате и за Сашо Gaming BG, който ще е моя втори канал. Да, предполагам, повече ще се абонират. И сега още една изненада, ще има и трети канал. Сигурно се чудите какъв ще е. Пишете долу в коментарите, преди да съм ви казал. Имате 5 секунди, айде 10 от мен да мине. За да напишете в коментарите за какво ще е следващия ми канал. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Който е написал, който не е написал, пак да напише. Така, той ще той като цяло ще си качва съдържание влогове, само че не на какъв език, ами на английски. Alex NG of NNG ENG. Намек английски. England. В него ще качвам видеа на английски. Няма да има никакъв. Ще се занимава с факти. И няма да има никакъв гейминг, нито такива видеа, които качваме сега в Трезора на Алекс. Нямам какво повече да кажа. Това бяха изненадите. Още 2 канала. Съжалявам. Много съжалявам. Много съжалявам за това. Ходете да се абонирате в него. Ходете да се абонирате за тях, но ще трябва близо 2 месеца да почакате малко. Знаете каква е изненадата. Други канали, в които предполагам, ще ви е по-интересно съдържанието, отколкото в Трезора на Алекс. Това ми е второто видео, нали, дълго, което да е над 3 минути. И това горе-долу ще се занимаваме с разследвания. Така, факти в английския канал. И това беше от мене. Надявам се изненадата и видеото да са ви харесали. Напишете дали ви харесва също така. Ето тази постройка. Това беше видеото от мен. Надявам се да ви е харесало. Както то, така и постройката. Така че, чао. Ще ви очаква влог от село утре. Не спирам, както виждате, да работя по канала. Утре влог от село. Ще ви покажа моята котка. Също така ще видите, ако изобщо дойде. Защото тя е на село. Много е пухава. Надявам се утре влога да ви хареса. Ще ви пратя влог как пътуваме. Като цяло утре ще кача един хубав летен за края на лятото влог. Това беше от мене вече наистина. Спирам камерата. Видеото се надявам да ви е харесало. И това беше от мен. Чао! Абонирайте се и натиснете лайк бутона. Айде, чао!